Здравейте, уважаеми зрители на канал 3, телевизията Народа. Вие гледате предаването, имате думата. Аз съм Александър Владимиров, а моя гост днес е Богословът Богдан Паташев, на който казвам здравей и добре дошъл. Добър ден. Темата, по която ще си говорим днес с моя гост, а и с вас, уважаеми зрители, е навършването на 5 години от... Сега ще ми извини моя гост, че не знам термина, и вие ще ми извините, че не знам термина. Ще го нарека встъпването в длъжност на новия папа, но термина знам, че е... Понтификат. На... Понтификат, точно и така. И на български се ползва понтификат. Да, иначе управлението, откакто управлява. От 5 години имаме нов папа, който се казва папа Франциск. Всъщност това не е истинското му име, това е служебното му, ако мога така да кажа. Папа Франциск дойде... в момент, в който католическата църква имаше известен проблем, именно заради това, заради което и предходния папа, папа Бенедикт, подаде оставка след скандал в църквата. И за тези 5 години успя да, как да кажа, да върне доверието в институцията Римо-католическа църква и в институцията папа. На какво се дължи това? Какъв човек е папа Франциск? Аз нарочно ви слушах и винаги съм се питал какво ли и нашите зрители, вашите зрители, ма и хората, които аз имам все пак някакво отношение вътре в църквата, съм роден съм в тази църква, кръстен съм в нея и бих казал съм пристрастен, имам някакво лично отношение и следа с пристрастие събитията. Но ми интересно, да, хората, които нямат пряк контакт с католическата църква, как разчитат знаците на папа Франциск. Ще почна от въпроса за Бенедикт. Няма как за папа Бенедикт и неговата оставка. Аз тук не съм напълно съгласен с формулировката, че нали, следствие на скандал. Логично е нали, човек да си подаде оставката след някакъв критичен момент или някаква причина конкретна, но гледайки понтификата на папата поляк, който мнозина от нас помним и познават, Йоан Павел II, и след това го последва неговата дясна ръка в доктрината на църквата, т.е. в правото изповядване на вярата. Бенедикт или кардинал Ратсингер фактически дълго време в управлението на папа Йоан Павел II се грижеше именно за това църквата да върви в правилната посока, да дава правилната индикация. А коя е правилната посока на църквата и къде е, къде е момента, в който църквата може да тръгне в грешна посока? Кой е той грешен път и кой е правилен? Ами има много екзистенциални въпроси, на които хората и философията и науката си задават. Безкрайно много въпроси, които църквата е един от стожерите, които се опитват по някакъв начин да разчитат знаците на времето и да казват хора, това е правилната посока или по-добре това да не го правим в името на човешкото, в името на изконните ценности. Нали, човек е склонен да експериментира, да иска да пробва нови неща и всяко ново младо поколение иска да пробва повече и повече. Църквата е по-стара институция, но в нея вярваме, вярващите разчитат, че Свети Дух действа и като цяло този организъм, воден от своите свещеници, епископи и предстоятели, върви в историята, търсейки истината. Това е смисъл на съществуването на църквата. Но да се върнем на Бенедикт, защото започнах и не довърших. Аз съм убеден за себе си, че папа Бенедикт не си подаде оставката, защото имаше непреодолими проблеми или някакви драстични грешки, които са били извършени, заради които е било редно да си подаде оставката. А той беше един от най-силните реформатори на съвремието ни. Фактически той си даде сметка, че ако съвременният свят има едно темпо, изисква по нов начин да бъдат разрешавани проблемите и нещата се случват всеки ден, даже всеки час, не може църквата да кара, както е карала в продължение на хиляди години, нали, да са до живот папите, да карат до гроб и нали, едни възрастни хора да проявят. Той каза, аз нямам сили. Аз не се чувствам физически достатъчно годен да ръководя църквата, защото физическите ми сили не стигат. Доктринално или като подготовка съм убеден, че знам много добре каква е истината на вярата, какви са постулатите на църквата, какво е учението на църквата. Мога да давам винаги правилния отговор като предстоятел, но физическите ми сили не са адекватни на съвремието. Затова се оттегли и фактически негото беше жест на реформа. Беше наистина много радикален жест. Самия факт, реформа. Че папа си оподава оставката, а не изкарва... Да, така че това беше реформа. И след това той каза, нека дойде някой по-динамичен от мен. И наистина... Настоящия папа, Франциск, също не е много, а той е 36-та година. Той е 76 годишен беше, ако не се лъжа, като стана папа. Сега не мога с биографията му. Да, не съм съвсем сигурен да бъда точен.
Но не, логично, то, между кардиналите няма и много млади хора, така че логично беше да бъде някой на възраст, въпреки че папа Йоан Павел II беше избран на 58 годишна възраст. Но Франциск, макар и на тази възраст, 76 години става папа, но създаде усещането, че е доста динамичен човек, активен. Еми да, тук дай, нали, темата на сещата ни е да говорим за неговите 5 години. Той е динамичен, но той може би е човек, който наистина, като контрапункт на Бенедикт, който е човека с доктрината. Да, това трябва да кажа в началото, разве, че е доста различен. С познанията и с всичко все едно виждаме една библиотека и един лаптоп. Сякаш Франциски човек, който действа по интерактивен начин, много по-различен от този на всички предшественици. Предшественици, но в никакъв случай не действа индивидуално като човека. Той всъщност продължава една линия, започнала средата на миналия век с Втория Ватикански събор. Това е последната генерална реформа, промяна на конституции, промяна на всички правила в църквата, която се извърши на средата на миналия век. И също пряк участник е бил и Бенедикт, и Йоан Павел II като млади епископи. Самия папа Франциск, кардинал Берголио, също имал участие в този събор. Така че те всички продължават това решение на съборната църква, събрани, т.е. епископите от цял свят, събрани заедно, решават, че трябва да променят хода и движението на църквата. И начина на действие на Бенедикт и на Франциск определено са различни. Аз бих казал, че папа Франциск може да го видим като един сеяч. Той просто сее. Той не казва, аз реформирам и ще реформирам на всяка цена всичко. Той действа според ситуациите в ежедневието и в динамичното време, в което живеем. И сее, и отваря вратите. И всъщност, ако може да дадем някакво определение за тия 5 години, това, което прави е, ако Йоан Павел II казваше на времето, му казваха, добре, ресалисти, хубавате, че правите прекалено радикални реформи. Значи за всеки папа има такова усещане, че прави нещо твърде ново. Нещо голямо, да. И те му казват, не отворихте ли твърде широко вратите на църквата? И тогава отговор на Йоан Павел II казва, ако мислите така, аз бих отворил и прозорците. Нали, че още има какво да се отваря. И сега същите въпроси, задавани на Франциск, той казва, аз не се старая да вкарам хората в църква, т.е. да обнова храма, да отворя вратите, да проветря, за да влезнат отново хората при Христос в храма, а искам да отворя широко вратите и прозорците на църква, за да може Христос да излезне при хората. Така че това е отговор на Франциск, ако можем така с хипербола да го опишем. Той направи изключително огромно количество от жестове, които бяха така достатъчно големи. Ми краката на затворници, въобще обиколи, ходи къде ли не, среща се с какви ли не хора, прие беженци, говори за войната в Сирия, говори за ядрените оръжия, има категорична позиция по отношение на абортите, по отношение на хомосексуализма и на гей браковете и осиновяването на деца от хомосексуални двойки. Вчера се изказа по отношение на За проституцията ще перефразирам. Каза, че хората, които плащат на жени, за да бъдат с тях, не са изключително грешни и не разбират смисъла на съществуването на мъжа и на жената, като полове създадени от Бога. Тоест, той взе позиция по много въпроси и много често обаче обвиняван, че взима и, как да кажа, политическа страна в тези спорове. Защото тези спорове, освен чисто религиозни и по каноните на религията, са политически въпроси, които, как да кажа, пренареждат идеология и ценности и въобще хората ги хвърлят в различните лагери. Либерални, консервативни, леви, десни и така нататък. Съгласен съм с така всички тези нахвърляни теми, че има от политическа, разглеждан като политик Папа Франциск, много лесно може да бъде обвинен, че е твърде зелен, твърде ляв, едва ли не социалист. И това излиза и по... Чуха се да се... Да. Много хора го наричат комунист. Да, дори и комунист, да. Но това е грешката да наблюдаваме църквата и хора от църквата, като папата, който е представител на църквата, да бъдат разглеждани чисто социологично или с политически аспект. Църквата е на 2000 години. Тя е много по-стара от всички политически партии, за които можем въобще да си помислим и си представим. И ценности, идеологии и така. И самото Евангелие, което е основата на църквата, т.е. посланието, което Исус Христос е проповядал сред хората, в себе си може да бъде и ляво, и дясно, и екологично насочено и всяка. Така че, когато папа Франциск си изказва, аз точно това се опитвам някакси да
Дано да успее да обясне, че в политиката си и в начина на управление той се опитва наистина да сее, да хвърля семена, които обаче не са нещо ново, а са нещата, които са казани в Евангелието вече от Христос. И много често от тия радикални изказвания, които той излиза и заявява ден след ден по най-различни теми, обаче са плод на медитация и на молитва. Сега, познавайки неговото ежедневие, той започва всеки ден с литургия, като всеки нормален духовник в църквата, с литургия и с кратка проповед. Има обикновено отворени са вратите на неговия параклис за посетители, с които под формата на проповед коментират Евангелието. И винаги след тези всъщност молитви, обикновено той пуска или твитовете, защото всеки почти през ден пуска по един твит, или пуска послания по някаква злободневна тема. Често неговите послания и твитове всъщност стават тема на дебат. Да. И фактически тук можем, ако разсъждаваме като политика за един 5-годишен период, един мандат, е много опасно, защото той хвърля по много теми, т.е. се ангажира с много теми, които не би могъл да изпълни като реформи. А той не изхожда, не работи като политик, той работи като водач на църквата и в политиката му е това да изкара наистина Христос от храма сред хората. И фактически той се ангажира с теми, които са на дневен ред за много голяма част от хората. И излиза и дава християнския прочит на дадената тема. След това си има друга тема. Но ние не можем да го гледаме като редовия политик с мандат. Неговият мандат не се знае колко. Може да е до края на живота му, може и той да си подаде оставката след няколко години, да отстъпи място на друг. И дори до края на живота му не знаем кога ще бъде този край, така че. И фактически не бива да го гледаме като политик, което правят много хора и там вече се опитват да го класифицират в някаква схема според нашите. И друго, което има, че в църквата сме свикнали, сега проблема, това е малко по-църковен проблем, в църквата много хора са свикнали на едно темпо. И това темпо за 2000 годишна госпожа, или как да я наречем църквата, е едно темпо с умерени стъпки, много внимателни и всичко. Тук, имаме един папа, който изведнъж почва да отваря различни възможности постоянно и това всява стрес вътре в църквата. Така че много хора с консервативно мислене, с по-трудни на реакция, бърза реакция, наистина не се чувстват комфортно в този контекст и с такъв папа. И ги е страх, че папата може би ще ги обърка. Но гледайки доколкото можем да се абстрахираме от всичко, аз все още съм оптимист лично за себе си и вярвам, че той наистина е като един саяч, който хвърля, засява ни семена, които семена ще покълнат и ще дадат плодове, може би след години, при следващ папа, при следващо поколение, но дава ни много нови възможности на църквата. Да чуем първия зрител за днес, след което ще ти задам следващия въпрос във връзка с това, което казваш. Здравейте! Здравейте! Добър ден, слушаме ви. Искам да се извиня на вашия събеседник, че не мога да взема отношение по въпросите, които разглеждате вие, тъй като не съм добре запознат с нравите обичаите в католическата църква. Аз съм православен. Но бих искал да взема отношение по положението, което взема президента в нашата страна. Знаете ли, вие сте малък и не помните, едно време имаше пионерски отряди. Тие отряди състояха от звена, отряд и дружина. Отрядните председатели бяха от отрядите, а дружинният ръководител се назначаваше от комсомола. Отрядният председател казваше рапорт даден и дружиния казва рапорт приет. Е, това е нашия президент. Казва винаги рапорт даден и на височайшата госпожа тя отговаря рапорт приет. Госпожа Корнелия Нинова, това е височайшата госпожа. Това е срам за държавата, не за президента. И друго, срам за журналистите е, че те наричат жена го първа дама. Първа дама в България няма. Нито по конституция, нито по каквото и да е. Факт. Така е, да. И ако има умни, разумни журналисти, те не бива да си позволяват. Друго, което искам да ви кажа. Логото на предаването, вие имате думата. Името. Давайте поне един път в седмицата думата. Защото минават неща, забравят се. Друго, вие ми обещахте, че ще се обадите. Значи, вие не искате да разкриете тук, в този град, който ви казах, мафиотските истории на оная госпожа, заместничката на парламентарната група. Не искате да чуете за
Ема, нали да слушаме? Откъде са, примерно, парите? Аз знам за кой, знам за кой случай ми говорите. Знам за кой случай ми говорите. Свързвали сте с нас и друг път. Не знам защо все още не са се свързали колегите от репортерите. Ама от тук има много неща. Разбрах ли? Тук има едно подвеждане на хората. Добре. За създаване на едно дружество. Добре, нека да не разискваме, цялата тема сега в ефир, защото ще отнемем първо много време на другите хора и в крайна сметка темата нещо предава е друга, но взимам си бележка, ще ви давам повече думата и ще се опитам да направя всичко възможно, колегите да се свържат с вас по тая тема. Да се върнем обаче на папата. Не, че не съм съгласен с голяма част от нещата, които каза нашия зрител, но темата днес е друга. Ти каза, стана въпрос много консервативна институция, като цяла църквата на 2000 години. За 2000 години почти нищо там не се променя. Много неща се случват така, както се случват. Много неща се и развиват. Този папа обаче, като ръководител на една такава консервативна институция, папа Франциск, не е ли твърде либерален за тази консервативна институция? Твърде много се опитва да промени някакви, да пречупва стереотипи, да задава много по-бързо темпо, както ти каза да ползвам. Не е ли прекалено голяма разликата между неговата динамика и между консерватизма на институцията, която управлява? Да, аз пак не бих съгласил, защото не е либерален в сегашния, в начина по който ние го възприемаме сега. Либерализма. Либерален и консервативен. За мен институцията е консервативна, но тя се променяла изключително много през тези 2000 години. Още християнството е една динамична среда, която се променя. Просто темповете на промяна са, може би, по-различни, тъй като самата промяна изисква връзка, така е заложено всичко, че държи здраво връзката с корените и с миналото. И с това тия 2000 години история захранват промени в настоящето, но тези промени са, естествено, взимайки отношение към миналото, което държи една традиция от 2000 години, е по, може би, малко по-бавно или с друга динамика. Докато папата не би го нарекал либерален, по-скоро е твърде смел в някои и критики, да кажем. Той си позволява това, което смущава много хора, да мачка проблемите. Някакси сякаш изтисква и доброто, и лошото. Излиза всичко, което започна папа Бенедикт в крайна сметка. Още със стъпването си в длъжност, папа Бенедикт даде сериозни нареждания за промяна в банката на Ватикана, т.е. промяна пълна прозрачност и ревизия на банката на Ватикана и всички скандали, свързани с педофилски скандали, да бъдат също преразгледани и анализирани, което естествено изкара наяве много проблематики, отпуши духа от бутилката, ако мога така да се изразя образно. И изведнъж всички започнаха да говорят за тези проблеми. Съответно се намериха и спекуланти, адвокати, юристски кантони, които започнаха да използват, особено в англосаксонския свят, да използват темата, за да спекулират с нея, много медии и така нататък. Така че папа Франциск продължава тая линия на папа Бенедикт да третира теми, които са проблематични и да ги изкарва на дневен ред, без да се страхува да ги произнесе, защото тук може би влизам в нова тема за личността му, но може да го остава за следващия въпрос. Всъщност много теми не останаха, защото ти каза и за прозрачността. Всъщност християнството само по себе си предразполага към тайнство. Има някакво тайнство в религията и в начина, по който възприемаш ти всичко свише, което го има в религията. В същото време обаче за Ватикана, както сме гледали безброй филми, нали, Даун Браун и така нататък, много хора живеят с усещането, че има някаква мистика, някаква мъгла зад Ватикана, има нещо друго, което се случва, което контролира много процеси в целия свят и така нататък. Баланса между това да пазим тайнството и всъщност да се отворим към света, също е една много голяма тема, която се надявам да коментираме отново. За съжаление, много бързо, изключително бързо свърши времето в днешното предаване. Може би, защото беше интересно. Надявам се да било такова и за нашите зрители. Благодаря ти много. Богдан Паташев, богослов и преподавател също така. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с централната емисия новини на канал 3. Ще се видим утре в 17:30. Вие имате думата.